Днес искам да ви запозная с един от най-важните хора в нашия екип, а именно Бат Любо. Той е човека, който отговаря за взимането на размерите във всяко едно жилище в град Пловдив. И ще му задам един конкретен въпрос. Бат Любо, какво е важно хората да знаят, когато си купуват ламиниран паркет и какво трябва да подготвят вкъщи, за да станат нещата така, както те очакват? Хубаво е преди монтажа на всеки един ламиниран паркет пода да бъде в перфектно състояние или най-добрият вариант да бъде направена саморазливна замазка, за да може да няма проблемите след монтажа на паркета. Извинявай, че те прекъсвам. Какво ще се случи, ако пода е неравен? Почва да отварят кликови и почва да скърца паркета. И това не е приятно за всеки един. Не е приятно, даже може да се чупят и кликови при по-неравен под. Добре, някакви други препоръки можеш ли да кажеш? Други препоръки, евентуално ако решат към стените да слагат МДФ первази, трябва стените също да са идеално равни, защото иначе просветва МДФ перваза към стената и също няма да им хареса. Ако ние имаме толкова равна стената, препоръчваме ПВЦ первази, които обират повече неравности. Ясно. Хора, заповядайте при нас, защото ще бъдете обслужени от най-добрите специалисти в бранша.